В честита победа срещу ЦСКА. Първо, кажете, отмина ли вече емоциите от успеха и така, от гледна точка на отминалото време, какъв анализ можете да направите на двое? Гледахме така няколко пъти вече матча и мога да кажа пак, че най-хубавото беше, че футболистите изпълняха всички задачи, които бяхме поставили, нещата, които бяхме ги тренирали. Така че всички сме много доволни от този успех и в същото време си даваме оценка, че трябва да стоим здраво на земята и да осъзнаваме, че имаме още 6 матча и още следващия мач в петък трябва да го изиграем на същото ниво. Така че, както е добре, така трябва да даваме сметка, че много работа имаме и да продължаваме най-вече такава игра да показваме. В публичното пространство така коментарите са най-вече за слабата игра на ЦСКА, като че ли се подценява представянето на Славия в този матч. Толкова ли бяха слаби ЦСКА? Аз не знам защото те гледат играта на ЦСКА. Може би просто необяснимо е за мен това. Защо не гледат нашата игра? Че ние отидохме с една цел, с една тактическа посока, която изпълнихме и която донесе резултат. Така че това, като чувам приказки, ЦСКА е лесно. За мен това е доста несериозно, да ми кажа тук. Това ли беше най-силният мач на Славия под ваше ръководство? Ние доста от мачите показахме добра игра, но това беше най-силният мач като дисциплина. Да, мога да кажа. Като игра добре, имаше много хубави неща, както и пропуски, нормално и такъв е футбола, така че но пак казвам, доста сме радостни, че взехме 3 точки на този стадион. Съжалявате ли, че Галин Иванов, Ники Божов не успяха да си вкарат положението? Можеше по-изразително победа? Имахме доста положения чисти, но в същото време и ЦСКА имаха положение. Пак казвам, че стана едно истинско дерби, което най-вече така искаме да стане и сме радостни, че ние взехме победите. Като отминаха мачовете с така сочените за най-силни отбори в шампионата, смятате ли, че от тук нататък ще е по-лесно на Славия? Не смятам така, значи лесни мачове за мен няма. Доказателство е матч с Калиакра, значи 3-0, резултатът е добър, но доста така пропуски имахме, така че няма да имаме лек матч. Особено сега, след като показахме, че можем, имаме качества, имаме футболисти. Така че сега още повече всеки един мач трябва да доказваме, че мястото ни е още по-нагоре. Да, какви са очакванията ви за срещата с Локо Пловдив? Добър отбор, играхме с тях на подготовката, знаеме така много неща за тях, както и те за нас. Добър отбор и пак казвам, се надявам да стане истински матч. Да. Някакви проблеми около състава? За сега не. Радостното е, че Павли Попара почва през общата група, така че нямаме никакви проблеми. Ще се съгласите ли, че основният проблем на Славия този сезон е липсата на постоянство? Липсата на постоянство, мисля, че последните мачове показваме добра игра и най-вече желание, което го искаме така от самото начало. Надявам се да задържиме това ниво и още повече да дигнем качеството на играта. Благодаря.